Здравейте, аз съм Металика с 5399 и ние ще ви покажа как се прави Iron Golem и снежен човек и за какво ще ги използваме. Сега ще направя един снежен човек. Обаче не го правите в пустиня, аз сега го правя в пустиня, защото тук живея. Ето вижте какво става. Чакайте. Ето. Не знам защо не ми става. Така. Ето виждате ли? От самото слънце и той умира, но може да го направите вечерта, но ще умре на сутринта. Не знам, не съм пробвал, но мисля, че ще стане. Сега ще направя Iron Golem. Той се прави с железен блок и една тиква. Той става малко по-трудно от снежен. Не е трудно, но става като снежен човек почти. И сега тук ето ви един Iron Golem. Слагате го сено, извините, че толкова налага, сено, без това купче. Сено е някакво чудовище. Така, и слагаш една тиква. Отгоре. Ето ви един Iron Golem. И сега ще го трепя. Ето. Чувате ли, той е от Iron. И това правим урок. Аз ще го кача и в YouTube и в VBOX. И чакайте само да го трепям. Сега вече стана вечер, перфектно. Ето, той ни помага, виждате ли? Така, сега ще мога да направя един снежен човек. Мога да навера сняг. Така. Аз на креатив не съм в сервер в момента. Така. Ето ви един снежен човек. Не знам дали стане черта. Ето, и даже и черта пак толкова. И това бях аз, Металика с 5399 и до чуване.